Тогава Господ поревнува на земята си и се смили над народа си. И Господ отговори на народа си: Ето аз ще ви пратя житото, виното и маслото, и ще се наситите от тях и няма вече да ви направя за позор между народите. А ще отдалеча от вас северната язва и ще я отласна в безводна и пуста земя. Спредната и страна към източното море, а задната и към Западното море, и воня ще излезе от нея и смрад ще се издигне от нея, защото е извършила надути работи. Не бой се, земя! Радвай се и се весели, защото Господ извърши велики дела. Не се плашете, полски животни, защото пасищата на целината поникват, защото дървото ражда плода си, смокинята и лозата дават силата си. И така Радвайте се си вие, сионови деца, и се веселете в Господа на вашия Бог, защото ви дава есенен дъжд със справедлива мярка и ви излива дъжд есенен и пролетен в първия месец. Харманите ще се напълнят с жито и линовете ще преливат от вино и масло и ще ви върна годините, които изпояде скакалецът, червият, бръмбарът и гасеницата. Моята голяма войска, която пратих между вас. И ще едете изобилно, и ще се наситите и ще хвалите името на Господа вашия Бог, който е постъпвал чудесно с вас. И народът ми няма никога да се посрами и ще познаете, че аз съм сред Израил и че съм Господ вашия Бог и че няма друг. И народът ми няма никога да се посрами. След това ще излия духа си на всяка твар. И синовете ви, и дъщерите ви ще пророкуват, Старците ви ще виждат сънища, юношите ще виждат видения, също и на слугите и на слугините ще изливам духа си в онези дни и ще покажа чудеса на небето, на земята, кръв, огън и стълбове от дим. Слънцето ще се превърне в тъмнина и луната в кръв, преди да дойде великият и страшен ден Господен. И всеки, който призове името Господне, ще се избави. Защото в Хълма Сион – и в Иерусалим ще има избавени, както казва Господ, и между оцелелите, онези, които Господ ще повика. Може да следните мили брати и стри, да бъде благословено Божието Слово. Той текст е специален по няколко причини. Предния път, когато ви раздадах и въпросите за изучаване и самия текст, върху който да четете, някои човека ми писаха, а бе, това има той е текст, го има и в Новия Завет. Да, има го на 50-ница. Апостол Петър точно цитираше тези стихове. Да, което е уникално. Текста, който прочетахме е пророчество на три нева. Първото е нещо, което се случва във времето на Иоел. Следващото е нещо, което се случва във времето на 50-ница на църквата. И имате първа неща, които ще се случат това е нещо страхотно, че имаме такава възможност да четеме от Божието Слово. Което е интересно, то е за всяко поколение. При 2700 години по времето на Юил, преди 2000 години по времето на Петър, на апостолите на Исус и в днешно време. За всяка ситуация и за всеки човек. Обърнете внимание, който е чуден стих, който ние имаме, всеки, който призове Господнето име, ще се избави. Ние живеем това пророчество днес, всеки, който призове Господното име, ще се избави, за всяко поколение е Божието Слово, за всяка епоха е Божието Слово и във всякаква ситуация. Ако сте успяли да следвате главите в първата глава, апост... а, пророк Иуил предупреждаваше хората, че ще дойде напаст. Той го описа като скакалци. Но най-вероятно е била и армия, която която идвала, която ще бъде толкова опустошителна, както скакалците са били опустошителни. И той им казва това, Бог го позволява да стане. Тук той на едно място казва: Моята армия която съм пратил. Бог го позволява това нещо да стане с една единствена цел. Народът да се опомни, да се върне обратно към него. Защо? Защото във втора глава той казва, идва един истински страшен ден. Скакалецът не може да го сравниш, армията не може да я сравниш. Това е денят Господен. На този ден кой ще може да устои, кой ще може да бъде верен на Господа, в този ден и след като съобщава това, значи основната цел на пророк Иоилове, Бог казва: Хора, ви заспахте. Вие заспахте духовен сън. Вас нещата, които трябва да ви вълнуват, не ви вълнуват. Греха, от който да бягате, вие сте го прегърнали. И изпращам тая напаст, която е подсещане, че иде ден Господен. Малко да, се, малко да се усетиш, че всъщност нещата могат да станат много по- по-лоши. Това е като човек, който се мисли, че колкото и еде, колкото и да пие, каквото и да еде, каквото и да пие, всичко ще му е наред. И вкарва алкохол, и вкарва всички храни, които не трябва да едеш. И изведнъж появява някаква малка болест. И доктора му казва, това е защото едеш неправилно. Но ако продължиш, ще стане по-зле и може да доведе до смъртта ти. Книгата Юел, е момента, в който Бог вдъхновява Юил да каже хора, малкото е дошло малката болест. Скакалците и армиите. Внимавайте, идва нещо голямо. Този начин на живот ще имате огромни проблеми с Бога. В Последната миналата сряда, текста, с който завършихме, беше след като Юил дава тези предупреждения, накрая той, на той казва, но има изход. Спомните ли си кой беше изхода? Когато съгрешиш, кой е изхода? Покаяние. Точно така. И ние тези стихове ги имаме. Чуйте. Но казва Господ, това е от 12 стих, даже и сега, т.е. независимо, че толкова сте потъпкали закона ми, независимо, че толкова сте заспали духовно, независимо, че не ми обръщате внимание, обърнете се към мене с цялото си сърце, с пост, с плач и ридание. Разкъсайте сърцето си, а не дрехите си. Обърнете се към Господа, вашия Бог, защото е милостив и щедър, дълготърпилив и много милостив и се разкаива за злото. Кой знае дали той няма да се върне и да се разкае? И отиваме в 15 стих, където директно дава наставление какво да се прави. Затръбете в Сион, осветете пост, свикайте тържествено събрание, съберете народа, осветете събранието, свикайте старейшените, младенците, кърматчетата, нека младоженецът от спалнята излезе, невястата от стаята си, нека плачат свещениците, служителите господни, между предверието на храма и отара и нека кажат, пощади Господи народа си и не предавай наследството си на позор. Толкова е важно това послание, че той казва, независимо къде си, може да си и кой си. Може да си пеленаче, може да си бебе, може да си всичко. Може да си младоженец, който в момента се радва на невестата си на първата брачна нос. Излизай от стаята си, защото работата е много сериозна. Господ иска покаяние. Господ иска да покаже милост и да покаже благодат. Та първата проповед, която имахме, беше за скакалците. Втората проповед, която говорихме, беше за Деня Господен и призив за покаяние. И днескашния текст, който ще говорим, има един от стиховете, които прочетахме, е за Божията милост. Господ поревнува за земята си и се смили над народа си. Интересна фраза, това е стих 18. Господ поревнува за земята си и се смили над народа си. Призива на Бог беше за покаяние. И разбираме, че благодата, която Господ показва на народа си, всъщност идва от една характеристика на Бог, че Той ревнува или купне за славата си в земята, сред народа, в който се намира. Какво означава да ревнуваш за нещо? Обикновено някои хора казват, ревността е болест. ако мъж много ревнува жена си или тия работи. И обикновено ревност винаги го свързваме с ме, някакъв вид насилие. Той много ревнува, забранява и това, забранява и онова, бия или всички тигли, пък тя обратно го прави това нещо. Обаче тук текстът е много интересен. Поревнува ги, поревнува земята и се смили над народа си. Защо Бог е поревнувал земята? Като казваме земя, няма въпрос за почвата, за растенията и за тия работи. Господ говори за народа Си, за земята, за земята Израел, които са. Ами, земята беше наречена на Негово име. Господната земя. Народа беше наречен на Негово име. Израел. Един, който се бори с Господа. И греховете им, проблема на греха им беше че начин на поведението им всъщност унижаваше Господа и Неговата слава. Това е много важно да го осъзнаем. Това е центъра на този стих. Господ поревнува. Кое ревнува? Че земята и Неговия народ не го прославят. Може би интересен пример може да дадем от Римляни 2 глава 17 стих. Чуйте какво казва. Апостол Павел пише към евреите Божия народ. Но ако ти се наричаш юдейн и се облягаш на закон, т.е. имаш Слово от Бога. И се хвалиш с Бога. Имаш жив Бог. И знаеш Неговата воля. Не само това, но и знаеш волята Му. И изпитваш различни мнения и отбираш най-доброто, понеже си учиш от закона и си уверен в себе си, че си водач на слепите, светлина на тези, които са в тъмнина, наставник на простите, учител на невръстните, понеже имаш закона, олицетворение на знанието и истината. Тогава ти, който учиш другите, учиш ли себе си? Значи Бог до сега им казва, аз съм ви обсипал с благодат. Моето присъствие, моята воля, моето слово, истината, правдата. Всичко ви е дадено. Възоснова на моето слово, вие може да отсявате кое е истина и кое не е истина. Представете ли си да имаме един инструмент, който да ни помага в днешно време да отсяваме фалшивите новини по Фейсбук. Ама да е някакъв лесен инструмент. Да няма нужда да обикаляме половин час да търсим дали дадена новина е вярна или не. Божието слово е бил този инструмент за неговия народ. И Бог какво казва? Ти, който учиш другите, себе си учиш ли? Ти, който проповядваш да не крадат, крадеш ли? Ти, който казваш да не прелюбодействат, прелюбодействаш ли? Ти, който се отвръщаваш от идолите, светотатстваш ли? Ти, който се хвалиш с закона, опозоряваш ли Бога? Като потъпваш закона. Питам това, и ето проблема кое. е. Защото според както е писано, поради вас се хули Божието име между изещниците. Спомнете ли си в началото какъв беше смисъла на еврейския народ? Защо Господ го призова? За да може целият свят да бъде благословен чрез тях. Призива на Авраам беше такъв. От твоето семе ще се благослови целият свят. Ние знаем семето е Исус Христос. От евреите излезе Спасителя. И проблема какъв е? Бог се е разлял с благословения за този народ – обаче, той народ не изпълнява и не ходи по неговия път. Следователно, те потъпкват Божията слава. Това е проблема на греха. Не е, че са откраднали и извъгали ли тия работи. Те са представили Бог като един палячо. Той да си говори каквото си иска, за нас това няма значение, ние си правим каквото искаме. Спомните ли си подобна история, където един е най-известна личност съгреши, въпреки че знаеше, че не трябва. И накрая се случи така, че когато пророка отиде да го изобличи, му каза, поради твоето дело ти даде случай на Божиите врагове да тържествуват, да се присмеят на Бога. Спомните ли си тази история? Давид е вид е точно така. Давид като цар имаше закона, псалмите, псалом 119, че той ден и нощ е спял и, и, и пял по този псалом. Словото е било, сила на неговия живот. И накрая той върши този е грях. И пророк Натан отива при него и му казва да поради това твое дело ти направи така, че да има укор върху Господа и върху неговия народ. Та, не е нещо необичайно. Искам да ви попитам, мили братко и сестро, ако днеска текста, който прочетахме за евреите от римляни, го заместим с нас. Дали би бил прав? Искам да го прочита по този начин. Но ако ти се наричаш християнин, и се облягаш на Библията. И се хвалиш с Бога. И знаеш Неговата воля. И изпитваш различни мнения. И отбираш най-доброто, понеже се учиш от Библията. И си уверен в себе си, че си водач на слепите, светлина на тези, които са в тъмнина, наставник на простите, учител на невръстните, понеже имаш в Библията олицетворението на знанията и истината. Тогава ти, който учиш другите, учиш ли себе си? Който проповядваш да не крадат, крадеш ли? Който казваш да не прелюбодействаш, който се отвръщаваш от идоли, светотастваш ли? Ти, който се хвалиш с Библията, опозоряваш ли Бога? Като потъпкваш Библията, тя казва едно, ти си знаеш твоето. Питам това, защото според както е писано, поради вас се хули Божието име. Възможно ли ти и аз, чрез ни на живот, обсипани, обгрижени от Бог по всякакъв възможен начин, от А до Я, въпреки всичко, в начина си на живот, да опозоряваме упораз... да упор... Божието име и невярващите да хулят Бога заради нас? Възможно ли е това? Възможно е, разбира се. Давид го направи, пророки казва, същия проблем има. И ние го виждаме на всякъде. Евреите в послание към римляните са го, са го имали. Бог им е ме дал превъзходен път. Бог им е ме дал словото си. Бог им е ме дал закона. Дори им е казал какво да правят. Не са някакви философски сентенции ти да се мъчиш, да смучиш някакви интересни факти, които да прилагаш в живота си. Даваме истина, даваме правда. Всичко е дал и на тебе и на мене но чрез начина си на живот, вместо да прославят Бога, те го опозоряват. Това направиха хората тогава, това правим и ние днеска. Посланието е също. При 2600 години и днеска покай се. Покай се, покай се, покай се. Защо? Защото в покаянието и молитвата ти идва нещо прекрасно. Господ поревнува за земята и се смели над народа си. Как можем да го, да го, представим тая Божия любов? Много е трудно двете фрази да можем да ги съберем. Обикновено си казваме, когато Бог се прославя, човек се унижава. Нали така? Това ни е разбирането. Исус и Йоанн Крастител. Йоанн какво казва? Той трябва да расте, аз трябва да се смалявам. И някакси в образа ни като хора, ние казваме, че когато Бог се възвеличава, Той е за сметка на, на човека. И когато пък човек се възвеличава, Той е за сметка на Бога. Или когато Бог показва милост, Той означава, че Той трябва да се унижава. Обаче този текст казва нещо коренно различно. В купнежа си Бог да те спаси, в купнежа си да изяви своята слава, да ревнува за Твоята слава, Той всъщност показва благодат към Тебе. Двете вървят ръка за ръка. Това е прекрасното в Евангелието, мили братя и сестри. Бог в желание да изяви славата Си не те унижава, а напротив се смилява на Тебе. И по този начин Неговата слава се вижда и расте. Помните ли историята с Моисей, когато имаше среща с Господа, изход 33 глава? Моисей каза: Покажи ми славата си. Бог му каза: Не може. Видиш ли, Ма? Ще умреш. Обаче вижте Бог какво му казва. Моисей каза: Покажи ми, моля, славата си. Господ му върна. Аз ще направя да мине пред тебе. Цялата Моя благост. Бог изяви частица от славата си на Моисей, като му показа Своята благост. И ще проглася пред Тебе името Ехова, и ще покажа милост, към когото ще покажа, и ще пожаля, когото ще пожаля. Какво означава това? Как можем да го разбереме по-лесно? Представете си, не дай си Боже, на някои от нас да отвлекат детето. Болка, скръп, притеснения, всякакви такива неща. И полицията ви звъни и ви казва: Хванахме го, хванахме го, хванах ви го. Колко от вас ще си кажат: О, добре, че го хвана. Или ще си кажете: А детето ми? Детето ми? Единственото, което вас ще ви интересува, не дали е хванат, а дали детето ви е намерено. По същия начин Той текст ни казва: Господ в ревнуването за Своята слава в своята земя сред своя народ показва милост към народа си. Купне Бог и слава да изяви, и милост да покаже към народа си. И това го виждаме в стиховете, които, които вървят. Вижте как продължават стиховете. О. Стих 19. Господ отговори на народа си, ето аз ще ви пратя житото, виното, маслото, ще се наситите с тях, това е Божията милост. Няма вече да ви направя за позор между народите, а ще се отдалеча от вас северната язва, ще отласна с безводна и пуста земя, с предната и страна към източното море, а задната и страна към западното, воня ще излезе от нея и смрад ще се издигне от нея, защото извършила надути работи. Той идеята е, Бог казва, това, което идва да ва дали е скакалци, дали е армия, аз ще, го, ще вляза по средата и ще го разделя, няма да бъде единно. И казва, така ще умрат, такова нещо ще бъде, че ще има воня. Не, като умрат животни, знаете какво се получава. Стих 21. Не бой се земя, радвай се и се весели, защото Господ извърши велики дела, не се плашете полски животни, защото пасищата на целината поникват, дървото ражда плода, смокинята и лозата дават силата. Радвайте се и вие, сионови деца, и се веселете в Господа вашия Бог, защото ви дава есенен дъжд със справедлива мярка и ви излива дъжд есенен и пролетен в първия месец. Харманите ще се напълнят с жито и линовете ще приливат от вино с масло. И вижте какво прекрасно обещание дава Господ. И ще върна годините, които изпояде скакалецът. Червия, бръмбара и гасеницата. Това, чрез което аз те подсетих да се обърнеш към мен и ти донесе страдание и трудност, понеже ти се върна към мене и аз ревнувам за славата си в моята земя, ти показвам милост и част от моята милост е да ти върна годините, които ти бяха отнети или изядени от скакалеца, червият и бръмбарът. Някой ще каже, ами, какви са тези скакалци, черви и бръмбари? В Твоя и в моя живот има много скакалци, черви и бръмбари, които изяждат радостта ни. Изяждат връзката ни с Бога. Някой път вината е наша. Поради греха, който ние правим, това сме си го причинили. Повечето случаи всъщност е, е така. Господ казва, покай се и се върни, покай се и се обърни. Спомняте ли си покаянието, как беше: не се раздирай, дрехите, а ми се раздири сърцето. Защо Господ иска да те залее с благословения, че земята ще изцери и най-вече ще върни годините, които изпояде скакалецът и гасеницата. Та в тези стихове ние наблюдаваме спасението, което Бог дава на човек и на народ, които се покаиват. И ние го виждаме това в текста, като, като народ, ние го виждаме това в твой и в мой живот. И спасението, което Бог дава, обикновено е на, на три нива. Първото е, нека да, да се върнем обратно към текста, първото Бог казва, ще пратя жино, вито, вино, масло. Ще се наситите от тях няма вече да ви правя за позор между народите, ще отдалеча от вас северната язва, ще отласна с безводна и пуста земя, с предната и страна към източното море, а задната и страна към западното и воня ще излезе от нея и смраш ще се издигне от нея, защото е извършила надути работи. Като четем текста, може би някой от нас се казва, може ли всичко, само че без звонята и тези работи, защото не е приятно за слушане? Аз мисля, че Господ иска да покаже един много добър урок на Тебе, на мене, защото когато ни спасява, Той ни освобождава от врага и второто, което прави, унищожава врага. Кой е твоя и моя най-голям грях? Враг. Греха. И сатана. Какво казва Словото? Накрая какво ще стане с смъртта, с ада и с сатана? Ще бъдат хвърлени в огненото езеро. Римляни, когато изучавахме пета, шеста, седма и 8 глави, там ни се даде, че ние вече не сме под робството на греха, защото сменихме Господаря. Нашия Господар умря за нас. Та в тези стихове Господ се смилява. И начина по който го прави, освобождавате от това, което ти е държало пленник, и го унищожава. Помните ли други истории в Библията, които са подобни на, на това? Помните ли Египет? Народа излезе. Стигнаха до Червеното море. И пак съшашнаха. Цялата египетска армия се струпа там и искаше да ги унищожи. За тях море, пред тях армия. Или пред тях море, за тях армия. Иска да ви прочита стиховете, които Моисей говори. Това е в изход, 14 глава, 13 стих. Моисей отвърна на народа. Не се бойте. Стойте и гледайте избавлението, което Господ ще извърши за вас днес – защото египтяните, които видяхте днес, ще изчезнат от погледа ви завинаги. Толкова е велик нашия Бог. Не само ни спасява, но унищожава това, което ни е държало като роби. Затова ни казваме, ние не сме роби на греха. Ние сме свободни хора. Защо? Защото сме в Христос. Не, че сме свободни, нищо не надържи. Сменихме Господаря. И Бог казва тук по същия начин. Ще ги смачкам, ще те освободя и тях ще ги унищожа. И начина по който е обяснено унищожаването е това, което на нас не ни харесва. Че ще има воня, че ще излезе и смрад и това. Защото Защо? е извършил на лутера. Т.е. Бог иска да ти покаже. Това нещо повече няма да те притеснява. Както и с египтяните това повече няма да те притеснява. Няма да го видиш това нещо повече в живота си. Спомните ли си случка в Новия Завет? Един човек от Гадара, Гадаринеца, отиде при Исус и в него имаше толкова зли духове, че казва се, че бил легион името му. Много са били. Спомнете ли си какво направи Господ? Изгони ги, освободи човека, и след това къде сложи духовете. В свинете, какво направиха свинете? Унищожение дойде, нали така, И някой си казва, ма защо Исус уби и свинете? Това, което Исус се мъчи да описва е, че в, в историята с гадаринеца и легион, смисъл е такъв. В, в Моята грижа за моите хора, за да им покажа, че това, от което ги освобождавам, няма да се върне върху тях. Цената, че едно стадо свине умира, не е голяма цена изобщо за мене. Тези демони няма да се върнат отново върху Него. Джон Уесли казва в една негова песен, а, ние знаем като чудна благодат, ама текстът е различен, той казва така: Веригите на греха паднаха от мене, сърцето ми бе освободено. И аз станах, излязох и те последвах. Та първото нещо, което Бог прави при спасението тогава и днеска е Той освобождава те от това, което те е държало греха и унищожава самото нещо. Второто, за което Той говори е стих 21. Искам да обърнете внимание на, на емоциите, които са описани. Не бой се земя, радвай се и се весели. Защото Господ извърши велики дела. Не се плашете полски животни, защото пасищата на целината поникват, защото дървото ражда плода си, смокинята и лозата дават силата си. И така, радвайте си и вие, сионови деца, и се веселете в Господа, Вашия Бог, защото Ви се дава есенен дъжд с справедлива мярка и ви излива дъжд есенен и пролетен в първия месец. Харманите ще се напълнят с жито и линовете ще приливат от вино и масло и ще ви върна годините, които изпояли скакалецът, червения бръмбър и гасеницата, моята голяма войска, която пратих между вас. Коя е емоцията, която, докато четяхме тези стихове, се възбуди във вашия ум? Думата всъщност се повтаря три пъти. Радост. Радост, е радост. Та, твоето и моето спасение. Има три измерения, не три стадия, три измерения. Първото беше примахване на робството и унищожаване на това, което ни зароба. Второто е радост. Не може да си преминал от царството на тъмнината, в царството на светлината, на неговия възлюбен син и да няма радост в Тебе. Господ казва, ще има. Спомнете ли си кой е покайният псалом, който Давид направи, след като пророк Натан изяви греха му и той тръгна да се покаява? Псалом 51. В псалом 51 Давид има една невероятна фраза, която искам да я прочита. Ние имаме и на песни, сигурно много от вас се знаят на Исус, който казва, върни ми радостта от спасението си и освобождаващият дух нека ме подкрепи. Давид казва, Господи Боже мой, след като се е покаял, Господи Боже мой, върни ми радостта от това, че да знам, че съм избавен. Че моя грях, който толкова нарани и мене, и рода ми, и царството ми, и даде на толкова много хора случай да се подиграват на Бог и на Неговото име, Господи, върни ми радостта, която този грях унищожи. Това е твоята и моята молитва. Защо? Защото скакалците на наскачват. Някой път скакалците идват под формата на съжаление за греха, който ние правим. И това е хубаво, че имаш съжаление за греха, но той унищожава, унищожава, унищожава. Някой път скакалец идва под формата на съжаление, че не живееш живота, за който Господ е спасил. Знаеш колко Господ за какви неща Той те призовава, обаче ти избираш да си живееш по всякакъв начин и всякакви скакалци по всяко време на годината. Дали си на 20 години, дали си на 15 години, дали си на 40, дали си на 50, дали си на 100 години, постоянно има някъде скакалци, които имат за цел да ограбят радостта ти и изяждат годините ти. Обещанието, което Бог дава, е, че ще върне тези години, които скакалецът е изпоял. Но отново, нека не забравяме коя беше стъпката, да, да дойде Божията милост и прошка, покаянието. Толкова е важно, мили брати и сестри. Покаянието е основата на Твоя и на моя живот. И все пак, че скакалците са крали от годините, все пак, че скакалците са изяли от радостта ти, все пак, че скакалците са те а, унижавали, принизявали по всяка възможен начин, все пак Господ обещава, че като се покаеш, покаеш ще ти върна годините, които скакалецът изяде. Какво означава това? Някои от нас си казват, ей, как не повярва Господа преди 20 години? Мене, братко и сестро, дори на 60 да си повярвал, дори на 80 да си повярвал, Господ ще ти върне годините, които скакалеца изяре. Не говоря за дълголетие. Радостта ти ще бъде като на млад човек. Силата ти ще бъде като на млад човек. Коражът ти, стремежа ти ще бъде. Защо? Господ ще бъде твоя сила. Ще изпитваш духовна радост, духовен мир, духовна надежда. Някои от тинейджерите си казват, добре, че не съм повярвала на 10 години, че като бебе ще трябва да се радвам. Да, някои пъти като бебе се радваме. Давид каза, успокоих се като отбито дете в скута на майка си. Успокоих се в Господа като отбито дете в скута на майка си. Дете, което не е отбито. В момента, в който го хване майката, то търси да цоца, то търси да ере. Нали така? То няма мир, докато не захапи гърдата. Давид казва, да, но моята връзка с Бог е просто да бъда в Неговото присъствие. И да се наслаждавам на това, че съм в Неговите ръце. Не да искам постоянно дай, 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 дай. И затова казва, успокоих душата си, както отбито дете в скута на майка си. Това Господ дава. Това е радостта, за която ни говори текста. Откъде идва тази радост? Само от Господа. Радвай се, земя. Защо? Господ ти показа благодат. Радвайте се, хора, защо Господ показва благодат. Ще ти върна годините, дори които скакалецът изяде. Та имаме освобождаване от врага и унищожаване на врага. Следващото, което имаме, говорихме за него, беше радостта. И четвъртата част, която идва, мисля, че е, т.е. тя прави целият процес на спасение приятен. И ще ядете изобилно и ще се наситите. Ще хвалите името на Господа, вашия Бог, който е постъпвал чудесно с вас. И народът ми няма никога да се посрами. И ще познаете, че аз съм сред Израил и че съм Господ, вашия Бог. И че няма друг. И народът ми няма никога да се посрами. Третото нещо, което е част от този пакет на спасение, което Бог дава, е духовно насищане. Живеем в свят, в който насита няма. И ние го живеем всеки ден. Купуваш си телефон, след време ти омръзва нов телефон. Купуваш си кола, колело, каквото съсетим. сетим. Бе се, нещо не ни стига. Трябва да вземем новото и новото. Отиваш в някакво хоби, изведнъж това е хоби не ти помага, отиваш по-нататъка, пробваш нещо, главата ти боли после от това нещо, отиваш да пробваш друго и постоянно има една ненаситност. Обаче Бог казва, когато аз те избавя и унищожа врага ти, когато ти дам радост, севащо нещо, което идва е насещане в живота, удовлетвореност от живота по Бога. В света, в който живеем, казахме, насита няма, угода няма, радост няма или удовлетворение от живота. И това е нещо, което да го кажете на бебе, да го кажете на младеж, на тинейджър, на по-възрастен, на 100 годишен, всички ще кажат така е. Освен ако не говориш с хора, които Господ ги е избавил и е унищожил това, което ги е поробвало, на които Господ е ме дал радост и ме върнал годините, които скакалеца е изял, тези хора те имат една насищане, защото знаят, че всичко, от което могат да имат нужда, Господ ще го снабди в техния живот. Всичко, което света предлага, избледнява. Аз съм все още на 45, мога да го кажа. Вие, които сте малко по-възрастни, може да го кажете. Те, които са малко по-млади, те вече почват да го осъзнават. Че няма и няма насъщане, и няма угода, и няма нищо. Но за Божия народ има вечна слава. За Божия народ има вечни съкровища. За Божия народ има вечна радост. Бог казва, ще ядете изобилно и ще се наситите. Света, в който живеем днеска, ако ядеш изобилно, надебеляваш и пак не си щастлив. Нали така? Обаче при Бог е различно. Това, което Бог ти дава е най-качествената, ако искаме да сложим думата, био храна, екологична храна, храна за твоята душа. Това е най-хубавото, което може да дойде върху тебе. Защо? Защото ти носи удовлетворение. Насищате. Насища с блага душата ти. Спомняте ли си Псалом 91? Наситен си. Достатъчно ти е радваш се и казваш, искам повече и повече да бъда в присъствието на този, който засища абсолютно всяка една част от моя живот. И вижте обещанието, което Господ дава към народа. И ще познаете, защо е всичко това, което Бог прави. Ще познаете, че аз съм сред вас. И че съм Господ. И съм ви господарят. И съм ви вашия Бог. И че няма друг. И народът ми никога няма да се посрами. Мили братко и сестро, всеки път, когато се събираме като църква, в сградата, извън сградата, където и да сме, и прекарваме време, прекланяйки главата си пред този, който ни е спасил и унищожил поробителя, пред този, който ни дава радост и пред този, който ни дава насъщане, този стих е валиден всеки път, когато се събираме. Ние познаваме всяка неделя, всяка среда, всеки пикник. Всяко едно събиране, че Исус е сред народа, че Господ е сред народа, че Той е Господарят, че Той е Богът и че Неговия народ никога няма да се посрами. Толкова е славно спасението, което Бог дава. Това е описано преди 2600 години. Исус Христос дойде и даде това спасение в Неговата си реалност. Бог идва да благослови и да насити народа си. И следващата част, която идва, е така познатия ни текст, който и Петър цитира по време на Пересятница, на Когато Святия Дух идва, те започват да говорят за великите Божии дела на, на езика на всеки от хората, който и е там. И хората си казват, какво е това нещо? Ние такова нещо не сме. Виждали, един я казва, те са напили. Друг казва, не са са напили. Говорят на мой език. Това не е бръщолевене. Това е мой език и говори за великите Божии дела. А Петър казва, не се чудете. Господ каза, че това нещо ще стане и цитира това. В тези дни ще излея духа си на всяка твар и синовете ви и дъщерите ви ще пророкуват, старците ще виждат сънища, юношите видения, също и на слугите и на слугините ще изземам духа си в онези дни и ще покажа чудеса на небето, на земята, кръв, огън и столбове от дим. Слънцето ще се превърне в тъмнина и луната в кръв, преди да дойде великия и страшен ден Господен. И всеки, който призове името Господно, ще се избави, защото в Хълма Сион и в Иерусалим ще има избавени, както казва Господ, е между оцелелите у нези, които Господ ще повика. Пророчеството, което прочетахме сега, е било за, не е било за времето на Юил, било е за времето на 50-ница и в наше време също се изпълва. И това, което е интересно да обърнем внимание, е, че в Стария Завет Господ имал проявления, на силата си, на святия си дух, но не са били постоянни в... Имаме една много интересна история в книгата Числа, където Моисей е недоволен, че Божието благословение, изливането на духа не е върху всички хора. Искам да ви го прочита. Това е момента, Числа 11 глава, когато народа казва, омръзнаха ни тая манна, искаме месо. И Моисей отива при Господ и казва, ма Господи, откъде да взема месо? Та аз съм човек. Аз, аз изкуках с този народ. Господи, ако трябва ме вземи, за да не виждам позора, който ще дойде върху моето име, че един вид не са грижи. Бог му казва, избираш 70 човека от старейшаните и духът, който съм дал на тебе, ще бъде дарен върху всичките 70. Страхотна история, вижте Тогава Господ слезе от облака и говори с него. И като взе от духа, който, духа, който беше на, на Моисей, сложи го на 70-те старейшани, и като застана на тях духът, пророкуваха, но не повториха. И идва интересното. Обаче, двама от мъжете бяха останали в стана. И имената им знаем. Единият е Елдат, а другият е Модат. И на тях застана духът. Те бяха от записаните, но не бяха отиши до шатара и пророкуваха в стана. Тоест имаш групата на 70-те, там се излива духа. И изведнъж се оказва, че двама, които не са в тая група, ми са някъде и стана из палатките, също получават Святия Дух върху себе си. И едно момче се завтече, извести на Моисей, елдат и модат пророкуват в стана. Тогава Исус, на виновия син, служителя на Моисей, един от неговите избрани, проговори, Господарю мой, Моисей, забрани им. Моисей, хубаво е тук 70-те, обаче тия съвстана. Забрани, чуйте отговора на Моисей. А Моисей отвърна. Завиждаш ли за мене да но целият господен народ бъдат пророци, за да сложи Господ духа си на тях? Значи те тя му казват, Моисей има проблем, те е 70, добре, Господ ги благослови, ма двама двамата какво правят там? Забрани, Моисей каза, Ох, ако можеше целият народ да пророкува. Ох, ако можеше Божия Дух да се излее върху целият народ. Мили братко и сестро, това е бил купнежа на старозаветните Божии хора, изпълнени с Божия Дух. Това е бил купнежа на Моисей. Иоил проповядва, че ще дойде този ден и ние го живеем този ден. Ще излея духа си на всяка твар. Синове, дъщери, старци, млади, слуги, слугини, всичките възможни слоеве на обществото ще бъдат обляти с Божия святи дух. И това е много важно да го осъзнаем. Защото в Стария Завет, книгата Амус, 3 глава, 7 стих, пророк Амус, вдъхновен от Господ, казва Наистина, чуйте тези думи, Господ Ехова няма да направи нищо, без да открие своето намерение на слугите си пророците. Тоест, ако искаш да разбереш нещо за Бог и за Божието Слово, отиваш при тези хора, които са изборени като пророци в, във вашия стан, в родината ви, в тия работи. Днешно време, ако някой иска да научи за Бог, къде може да отиде? При тебе и при мене. Защото Божия дух е излян върху тебе и върху мене. Ти можеш да им кажеш кой е Бог, какво е направил творението, може да им кажеш коя е причината поради всички тия злини в този свят. Може дори да им кажеш, че политическо решение няма, има единствено решение, което Бог дава. И да им разкажеш за спасителния план на Бог чрез Неговия син Исус Христос. И откъде ще знаеш тия работи? защото Бог е издал духа си на тебе. Толкова е прекрасно това послание, мили брати и сестри. И тогава, по времето на Юил, и сега, по времето на нас. И ние знаем тайната. Тук Амос казва, Бог няма да направи нищо без да открие, т.е. нещо е било скрито. Ние знаем една тайна, която е много важна. И тя е, стих 32. И всеки, който призове името Господне, ще се избави. На Тебе и на мене това ни е открито. На хората, които искат да знаят за Бог, които искат да знаят за как да се избавят от този свят и тия работи, на Тебе тази тайна ни е открита. В древни времена е била открита само на пророците. Някой, който иска да знае нещо за Бога. На Тебе и на мене не е казано кой е Бог, защо има проблем в света и какво е решението на този проблем. Всеки който призове името Господне, ще се спаси. Какво означава всеки? Спомняте ли си, в Ерихон имаше един човек, който се казваше Въртимей, сина на Тимей, който като чучи идва Исус и започна да вика, Исус е сине Давидов, смели се над мене. Спомняте ли си историята? Толкова е драматична. Вика, вика, той не вижда, той просто чува, че, че Исус е някъде. И вика в, в, в трудностите си, в отесненията си, в притесненията си, скакалците са го наскачали. И хората дори го казват, мълчи, притесняваш на. Обаче той продължава, Господи, Исус е сине Давидов, смили се над мене. Исус се смили над него. Защо? защото той призова Господнето име. Всеки, който призове Господното име, ще се спаси. На деня на 50 текста ни казва, толкова хора бяха ожилени в сърцата си от думите, които чуха и казаха, братя, какво да направим, за да се спасиме? Повярвайте в Господ Исус Христос, кръстете се, ще се спасите и ще приемете този дар – Святия Дух. Днес, миле братко и сестро, е ден на благодат за тебе, за мене и за всички, които са отвънка света, за хората в твоя дом. Днеска е спасителен ден. Както казва 2 Коринтияни 6 глава 2 стих Сега е благоприятно време. Сега е спасителен ден. Господ ти казва Раздери сърцето си, не дрехата си. Върни се към мене. Защо? Защото в желанието, ревността си, да изявя славата си, аз ще ти покажа милост. Колко невероятни стихове. И ако си мислиш, че нещо се загубило или това заради греховният ти начин на живот, в момента в който се покаеш, аз ще те освободя, аз ще унищожа това нещо, аз ще ти дам радост, аз ще ти дам насищане, аз ще възстановя годините, които греха с какалеца ти е изял в живота ти. Толкова е славно нашето спасение. И тогава, и сега. И ние носим тая блага вест. Всеки, който призове Господнето име, ще се спаси. Нека Господа ни благослови. Нека бъде момент, в който да осъзнаем привилегията, която имаме, и призива, който Бог има, не се е променил този призив. Покай се, за да дойдат изцелителни времена в живота ти. И това иска Господ за Тебе и за мене.